гост. Аз съм Момчил. А аз съм Лена и ще бъдем водещи на този спектакъл. Добре дошли на спектакълът за петото издание на Академията за деца в Ахелой, инициатива, която стартира преди 3 години, но вече може да се нарече традиция. Добре дошли на нашия специален концерт, кулминацията на едно незабравимо музикално приключение, в което талантът, въображението и детската смелост се срещат на една сцена. През миналите дни децата в Музикално-театралната академия открили таланта си, не сам пеехме и танцувахме. Ние се потопихме в магичния свят на музика. Свят, в който музиката разказва истории, а всяка песен носи послания за мечти, приятелство, любов, смелост и надежда. Днес ще ви представим резултата от нашата работа. Ще представим песни от едни от най-обичаните и известни мюзикали в света. Всяко изпълнение е плод на много труд, репетиции, творчество и най-вече огромно желание да се сподели с радостта от изкуството. Ели, имам въпрос към теб. Когато трябва да кажеш нещо, но не знаеш какво да кажеш, и трябва да кажеш нещо, но си длъжен да кажеш нещо, но не знаеш какво да кажеш, как ще го кажеш? Ами, измислям си някаква дума или възклицание като «О, май бой!» Ще се съгласите с мен, че има моменти в живота, когато думите не стигат. Когато сте толкова щастливи, стъписани или объркани, че езикът ви се вързва на панделка. Не се тревожете, Мери Попинс, най-шеметната детегледачка, е измислила една толкова дълга и сложна дума, че всеки си гълта езика, като я чуе, и е точно за такива случаи. С тази дума на всеки му пада шапката. Или пък пада пред стола. Или с каквото свързвате безкрайно отигление. Сигурно се досетихте за името на следващата песен. Суперкалифраджилистикекспиалидocious. Солисти ще бъдат талантливите Дария и Ема. Молим за вашите бурни аплодисменти. Следващият танц You Can't Stop the Beat е емблематична финална песен от хитовия мюзикъл Лак за деца Hairspray. Тя е бърза, изключително енергична и носи силно послание за социална промяна, приемане и прогрес. Надяваме се, че с завладяващия ритъм на песента ще ви накараме да станете и да танцувате с нас. Защото никой не може да спре ритъма в сърцето и музиката.
покой и сила. Този текст е от песента "Че човек си, щом сте двама" и от мюзикъла "Пипи дългото чорапче" по музика на любимия певец, композитор и известен като Враца. Слуми си на тази красива песен, посветена на приятелството с Силвена, Таня и Диана. Молим за вашата подкрепа с аплодисменти. Да живееш в Америка, или по-точно искаш ли да живееш в града, който е познат като голямата ябълка, Ню Йорк? Знам, защото никога не съм бил там. Сигурно е хубаво, гледал съм толкова клипове за тази на свободата, за непостъргачите, за Сентрал Парк. Може би един ден ще отида там. Това е диалога с следващата песен "Америка" от мюзикъла "Уест Сайдска история" на композитора Леонард Бърнстейн. Героите в Пуерто Рико спорят дали животът в Америка е наистина толкова прекрасен, колкото изглежда отстрани. Ще оставим на вас да решите кой е по-убедителен. Always the hurricane.
Хитът се използва в театрални и филмови филми. Най-известното му присъствие е като грандиозен финал на музикалния танцов номер на анимационния филм мюзикъл Елайс Бей. На английски този мюзикъл се казва Свинг и се изпълнява от героите Розита и Гюнтер. Нашите солисти в Shake It Off са Дизна, Майя и Дара. And let's shake it off, everybody! As we ask the way, the mother and the way, that's what people say. Точно така, познах, но преди да спрем за миг, ела да изиграем една полка с останалите. Своята същност песента е за запазването на надеждата, устойчивостта и въображението пред лицето на дълбока загуба, изолация и съкрушителни трудности. Написана за мюзикъла Джозеф и фантастичната му быстра дрека, тя показва как главният герой се справя с предизвикателството и робството. Въпреки че мелодията е нежна и позитивна, текстът стои дълбоко трас между тъгата и оптимизма. Солисти в песента са Сияна и Питер. Нека ги посрещнем с останалите певци с аплодисменти.
След да слушайте на български преведената от Нетема светлина е грандиозен и силно емоционален финал на рок мюзикъл «Оса» 1967. Макар че в поп-културата тя останала като песен и хим за мир и любов, благодарение на кавъра на групата The Fifth Dimension, в контекста на самия мюзикъл, песента има изключително мрачен, драматичен и протестен смисъл. Оригиналното заглавие на песента в мюзикъла всъщност е The Flash Carrier или Провалът на плътта. Песента всъщност е траурен марш и реквием за едно погубено младо поколение, предпочитано да умира в безличен конфликт, написана по повод войната във Виетнам. С тази песен ние децата отправяме кризи за бъдещето на планетата, за мир и повече светлина. Солисти са Дария и Дария.
топ от оригиналния филм на Дисни High School Musical, училищен мюзикъл на български, е за много амбициозна двойка Шарпей и Райан, които се готвят за прослушване за мюзикъл в тяхната гимназия. Те са много амбициозни и знаят, че пътят до успеха е много труд и много постоянство. Талантливите ни солисти на тази песен са Ани и Любомира. Нека ни отведат до върха с Боб на топ. Легендарен телевизионен кухнен сериал, създаден от великия кукловод Джим Хенсън. Предаването съчетава комедийни скетчове, вариететни музикални изпълнения и хаотични кадри. Главните роли се изпълняват от емблематични кукли Мъпети, водени от Джабока Кървит, които всяка седмица посрещат различни световно известни знаменитости. Ще завършим нашия специален концерт с танца The Muppet Show, който ще представим всички наши участници. Благодарим за подкрепата ви. Бяхте